Цели 90% от животните в тази островна държава не се срещат никъде другаде по света. Те обаче вече са застрашени, защото местните са изсекли почти всички гори. Слава богу, поне са пощадили известната алея на баобабите. Пригответе се, защото ще се потопим в тотално различния свят на Мадагаскар и ще ви разкажа за танцуващите с мъртви тела хора, както и за каменната им гора. Преди това обаче, пишете ми в един бърз коментар за коя следваща държава искате да направя видео с 50 факта. Вие решавате изцяло. А сега ще говоря на един нов език. Ари, Анки Хитрини, Еха Ворона, Ниханинао, Нилиханао. Ужас. Мадагаскар е не само африканска държава, но и четвъртият по големина остров на планетата. Той се намира в Индийския океан, близо до източния бряг на Африка и спокойно можем да кажем, че е просто уникален в много отношения. Дълъг е около 1600 км, широк е около 550 и има 5000 км брегова ивица. Преди около 180 милиона години Мадагаскар се отделя от Африка, но знаехте ли, че дълги години след това той е бил сухопътно свързан с Индия? Островът е бил част от континентът Гондвана, заедно с Маврици, и тази връзка все още може да се види от космоса. Именно това отделяне преди толкова много милиона години е причината 90% от флората и фауната на острова да не се срещат никъде другаде по света. Мадагаскар си е развил собствена устойчива екосистема, чието корени между другото се намират в Индия, макар географски да се намира по-близо до Африка. Там са налични само два сезона. Влажно лято от ноември до към април с някоя така по-силна буря и суха, но топла тропическа зима от май до април. Рядко става по-студено от 10 градуса по Целзий. Република Мадагаскар е държавата, която разполага с всичките 587 000 квадратни километра от територията на острова. Да, той е горе-долу 5 пъти по-голям от България и населението му е около 30 милиона души. Днес това е една от най-бедните държави в Африка и света като цяло. Реално тя се намира на само 9 стъпки преди дъното на класацията, съставена от 189 държави. Но някога не е било така. В учебниците пише, че Мадагаскар е открит от португалците през 16 век, но това е малко грешно. Арабите са имали пристанища там още от 10 век. Те го наричали Червеният остров заради специфичната му червена почва. Арабите и след това европейците търгували с мощната държава, разположена на територията на Мадагаскар, носеща името Имерина. Тя е създадена от народ, който очудващо е с монголоидни черти, а не африкански. Всичко вървяло перфектно с Имерина. Безплатно образование, медицина, култура, работа, просперитет. Докато не идват французите, които се опитват да я колонизират през 1896 година. Те буквално разкатават острова от войни и смукват каквото могат, подчиняват местното население и така над 60 години, до независимостта през 1960-та. Тогава, скъпи приятели, се формира Република Мадагаскар. До днес горките не могат да се оправят от последствията. Минималната заплата там през 2023 година е 96 лева. И то за тези, които имат договор с работодател. Естествено, в столицата и така по-туристическите райони могат да се изкарват повече, но средно хората там живеят с под 3 лева на ден. Населението на Мадагаскар не се нарича мадагаскарци, ами малгаши. Езикът им също се нарича малгаши и няма нищо общо с африканските. Той е част от австронезийските езици и островът е най-западната точка, в която те се говорят. Чуйте го как звучи. Апелацака ансича по американ на вълвъл ми са рекем ропур, но ясият мадагаскар, амандичан и ротон. Малгашите реално са тъмнокожи азиатци, които главно изповядват християнството. Странното е, че те идват от далечна Индонезия, а не Африка, и ако се вгледате, чертите им са наистина сходни. Столица и най-голям град на Мадагаскар
е Антана на Риво, или накратко Тана. Намира се в централната част на острова, в планински регион, на 1200 метра над морска височина. Населението на града е близо 1 и 300 хиляди души и в него може да се види много френска архитектура. Валутата на Мадагаскар се нарича ариари, която е наистина много цветна и интересна, но за съжаление без особена стойност. Един от тях е равен на 0,0003 лева, т.е. най-голямата им банкнота от 50 000 ариари се равнява на едва 15 лева. И те трябва да ходят на пазара с едки пачки. ozon.bg/clash. С този линк може да подкрепите канала ми, ако си пазарувате нещо от Озон. Просто го изпишете в браузъра си преди всяка покупка или го цъкнете още сега от линкчето в описанието за ваше улеснение. Наистина не ви коства нищо, но така помагате изключително много, за което ви благодаря. Иначе промокода за Ardes си остава The Clashers. Мадагаскар, скъпи приятели, е световен шампион по обезлесяване. Само наблюдавайте ето тези кадри. В рамките на 30 години са успели да изсекат цели 70% от горите си и днес островът е буквално на прага на екологична катастрофа. Фермерите там използват метода на изгарянето. Отсичат всички дървета, след което палят останките, за да направят място за фермите си. Сами виждате какво остава след тяхното въздействие. Най-лошото е, че след време изоставят и тези ферми, които са направени. Именно поради тази причина, много от уникалните видове за този остров са застрашени от изчезване. Там няма да видите типичните за Африка животни, като например лъвове, жирафи или пък зебри. Мадагаскар е дом на животинче, наречено Ай-Ай, което, без да се обижда, изглежда като наркоман бягащ от клиника. Там може да видите още доматена жаба, бръмбър жираф и дори съскащи хлебарки. Не се шегувам, чуйте ги. Имат си и нещо като велурен рак, който всъщност е застрашен от изчезване, но пък е и деликатес. Ето това животно до мен обаче е върховният хищник на острова. Нарича се фоса. Прилича на микс между котка, куче и пор, ама не е. Фосата е дълга цели метър и половина с опашката и тежи 9 кг. Любимата й храна са лемурите. Може да ги обвиняваме, че си унищожават острова, но хората там не го правят от кеф, ами от бедност и глад. През 2021 година излезе доклад, че там са изяли всичко, което става за ядене и са започнали да ядат кожа, трева и хлебарки. За съжаление, обезлесяването не води до нищо добро. Там вече има по-мащабни бури, по-продължителни суши и по-силни ветрове, които направо отнасят реколтите. Това до мен са вече типичните пейзажи от иначе покрития с зеленина остров. Хората там имат малко странни вярвания. Докато в България, ако видим някъде паяжина, бързаме да я изчистим, в Мадагаскар тя се оставя в къщата, защото се счита като дом за паяците. А в някои части на острова те са свещени и не могат дори да се докосват. Знам, че очаквахте и някой друг факт за баобабите. Тези огромни дървета, които между другото са символ на Мадагаскар. На височина те достигат до 25 метра, но обиколката на стеблата им е наистина впечатляваща. До цели 50 метра. Ето това на вашите екрани е така известната алея или авенюто на баобабите. Обикновено тези дървета са кухи вътре и хората си правят цели къщи вътре в тях. Могат да се срещнат и кръчми и барове, в които се сервират напитки. Представете ли си да седнете вътре в дърво и да си пиете ракийката? Ето ви снимка с няколко човека, за да добиете представа за мащаба. Мадагаскар е най-големият производител на ванилия в целия свят. Това е една от по-капризните култури, ако мога изобщо така да ги нарека, но местните се възползват от климата и произвеждат яко. Около 80% от ванилията на цялата планета идва именно оттам. Проверете етикетите вкъщи. Това на вашите екрани, скъпи приятели, е порода мини крави, които са страшно характерни за Мадагаскар. Те имат гърбица, като на камилите, и са значително по-малки от нашите крави. Така, стигнахме до средата, давайте по един палец нагоре и да продължаваме с още по-шокиращите факти за Мадагаскар.
Туризмът като отрасъл в тази държава изненадващо се развива добре. Те си имат някои направо страхотни, недокоснати плажове и малки островчета, които те първа набират световна популярност. Мадагаскар обаче си остава една от по-опасните държави и съветите са да не се пътува много-много до нея. Една от най-известните туристически дестинации се нарича Носи и Рания. Това са два острова, свързани с бяла пясъчна ивица и когато има отлив, по нея може да се минава. Мадагаскар си има и сериозни вулканични планини, като най-високият им връх е почти колкото Мусала. Нарича се, само секунда, Марамукотро и е цели 2876 метра. Разположен е в северната част на острова и до него се предлагат 17-дневни преходи по изкачването му. Един от най-интересните пейзажи на Мадагаскар, поне според моето лично мнение, е Цинги де Бамараха. Това е направо един изгубен свят на остра каменна гора. Високите кули са се образували преди около 120 милиона години и в основата на тези каменни игли е истински лабиринт. На територията на Мадагаскар могат да се срещнат над 70 вида лемури. Някои от тях са много странно изглеждащи. Това, скъпи приятели, е и земята на хамелеоните. Над 50% от световната популация на диви хамелеони се намира именно в Мадагаскар. Дори ако си спомняте, преди около 2 години учени откриха най-малкото влечуго на света. Това е хамелеонът Брукесия микра, който достига едва 2 см от главата до края на опашката си. Това на вашите екрани пък е молецът комета, който изглежда наистина много красиво. Когато разпери крилата си обаче съм сигурен, че ще побегнете, защото те достигат до 20 см, което между другото го прави най-големият молец в света. Сега, сигурно много от вас гледащите се погносяват така от мишки и плъхове. Специално за вас представям мадагаскарския гигантски скачащ плъх. Да, той може да скача цял 1 метър във въздуха и да се закачи ако иска за блузата ви. Успех да му избягате. В Мадагаскар имат много странни традиции, що се отнася до мъртвите им роднини. Много от тях са погребвани в дървени ковчези, поставени на скалите в близост до пещери, защото вярват, че така са по-близо до рая. Друга, дори по-обезпокоителна традиция обаче се нарича Фамадихана, или в превод обръщане на костите. Близки от семейството изравят телата на починалите си роднини от земята, танцуват с тях и си ги подават все едно с топка. Освен това, докато танцуват с тях, им се молят за помощ, защото вярват, че те имат силата да променят животите им. Мадагаскар е световно известен с лошите си пътища. Само 11% от цялата им пътна мрежа е асфалтирана и пътуването от точка А до точка Б отнема много повече от очакваното време. 100 км там се минават средно за около 4 часа. Именно заради отвратителните им пътища, повечето рентакар компании там дават колите под наем в комплект с шофьор. Общо взето си плащате за лично такси ден за ден. Остров Мадагаскар на времето е бил популярно място за пирати и затова все още се вярва, че много от съкровищата им се крият там. Някои хора дори са на мнение, че именно на острова пиратите са основали държавата си Либерталия, в превод Свободия, ако изобщо такова нещо е съществувало. Кухнята на Мадагаскар се основава на ориза, естествено под влиянието на Азия. Дори самата дума ям на малгаши, която е михинам бари, се превежда буквално като консумирам ориз. Тоест те това ядат, само ориз. Националното им ястие обаче се нарича румазава и се прави с месото на онези сладки малки зебокрави. Имат обаче един много интересен уличен деликатес, наречен коба. Това е микс между, и сега внимавайте, ориз, банан и фъстъци. Всичко това се пресова и се прави на крем, след което се пече. Изглежда малко странно като сухо месо, но аз бих опитал. Хигиената по местните пазари за истинско месо обаче си е направо нулева. То не само хигиената липсва, ами като цяло и охлаждането също. Трябва наистина да имате много здрав стомах, за да си вземете от тях.
Месата просто си висят цял ден на жегата. Мадагаскар си има собствен бариерен коралов риф, който според някои източници е третият по големина в света. Естествено, той е не по-малко красив от австралийския, например, но е също толкова застрашен от покачващите се температури на океаните. Различните етнически групи в Мадагаскар си имат различни табута. Например, едните не ядат свинско, другите не се къпат в езера и реки, третите не убиват паяци. Ако пътувате натам, трябва да ги понаучите малко, защото иначе местните могат да се обидят. Просто няма как да не спомена и анимацията Мадагаскар, която между другото не отговаря много на действителността, защото, както вече казах, няма нито лъвове, нито жирафи, нито хипопотами, нито и любимите ни пингвини. Може обаче да видите миши лемури, които със сигурност ще разпознаете от детското филмче. Повечето села в Мадагаскар нямат кметове, ами по-скоро нещо като вождове или хайде, лидери. Ако решите да останете в подобно селце, е добре да им се обадите, защото иначе местните ще ви сметнат за недоброжелатели. Националното облекло, както за мъже, така и за жени в Мадагаскар, се нарича ламба. Значи те имат ламба, с която ходят на работа. Имат ламби за деца, за туристи и дори такива, с които се женят. Дървесният паяк на Дарвин произвежда най-силната паяжина в света. Той се слави и като рекордьор по плетене на мрежи. Най-дългата открита такава до момента е цели 3 квадратни метра, а една единствена нишка от нея достигнала до 24 метра. Естествено, този паяк може да се открие само в Мадагаскар. Малгашите имат много странна литература, която наричат хаинтени. Тя е пълна с метафори и като че ли само те си я разбират. Една от най-известните им фрази е: да управляваш държава е като да печеш крокодил върху плюнка. Такива неща включват. Хората от Мадагаскар си имат и друг начин, освен литературата, така да поубият малко време. Това е играта наречена Фонорона, която е на почти 7 века, но все така не им омръзва. Целта е да се уловят 22-те камъка на противник. Ако искате, може да я пробвате, има и онлайн версия. Малгашите все още вярват в шаманските си лекари и ако някой се разболее, не отиват на истински лекар, ами при тях. Понякога рецептите им могат да включват акита от тази известната им крава зебо в супата. Ако човекът случайно не се излекува, пак се връща при тези шамани за още практични рецепти. Ако видеото ви е харесало, дайте му по един палец нагоре. Абонирайте се за канала от кръгчето с моята снимка, ето тук, а пък ако случайно ви се гледат още други интересни факти, цъкайте някъде ето тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао и до нови срещи!